както прави Илон Мъск. И друг въпрос е както прави Илон Мъск. И друг въпрос е както прави Илон Мъск. И друг въпрос е как, например, хора като Алберт Айнщайн са успявали да вникнат в физичните закони на Вселената. Всъщност, оказва се, че според най-новите теории за човешки ум, всеки един от нас е способен да постигне свръхконцентрация. Така и да направи така, че да се самоизгради като успешен и щастлив човек, такъв, който няма нужда да хейти, за да му се оправи деня. Айде тогава да видим как става тази работа с репортажа на Цвета Макгрегор. Мозъкът – най-важният орган в нашето тяло. Той определя действията, чувствата и емоциите ни. Според последните научни проучвания, над 90% от решенията ни се взимат под както прави Илон Мъск. Както прави Илон Мъск. И друг въпрос е как, например, хора като Алберт Айнщайн са успявали да вникнат в физичните закони на Вселената. Всъщност, оказва се, че според най-новите теории за човешки ум, всеки един от нас е способен да постигне свръхконцентрация. Така и да направи така, че да се самоизгради като успешен и щастлив човек, такъв, който няма нужда да хейти, за да му се оправи деня. Айде тогава да видим как става тази работа с репортажа на Цвета Макгрегор. Мозъкът – най-важният орган в нашето тяло. Той определя действията, чувствата и емоциите ни. Според последните научни проучвания, над 90% от решенията ни се взимат подсъзнателно. Оттам идва и въпросът кой е шефът и как можем да накараме мозъка ни да работи в наша полза, така че да сме максимално ефективни и успешни. Петя Минкова е научен журналист с 28 годишен стаж, работила с едни от най-големите световни умове. Тя, заедно с обявената за психолог на годината за 2023 в Армения Моника Балаян, обединяват знанията си в книгата «Хиперсъзнание». В нея обясняват с какви методи можем да коригираме негативните влияния на нашето съзнание. Когато подключва негативна програма от подсъзнание, мозък влиза или в прекалено възбудено състояние, или обратно, прекалено пасивно състояние. Това влияе и на наши решения. Когато мозък влиза в пасивно състояние и пасивен, в момента, когато човек трябва да бъде активен и влиза в определено затормозено състояние, той приема съответстващи решения или не приема никакви решения, или приема разрушаващи решения. Когато сме концентрирани, в мозъка ни се активират гама вълни, а когато спим дълбоко или пък се взираме в екрана – делта вълни. Моника Балаян използва специална компютърна програма и каска. С тях отчита в реално време мозъчните вълни и как те се променят според настроенията или активностите ни. Когато гледаме телефона, мозък казва: добре, спиш, спи. Спира да работи. Тоест той работи. Това не е коректна дума, не работи. Той работи, но той влиза в един енергоспестяващ режим, който нарича сън. Същото става, когато ние в дълбок сън. Делта вълни. Подключват се делта вълни или тета вълни. Ако свикнем да сме в пасивен режим, това може да има пагубен ефект в дългосрочен план. Съществуват обаче механизми, с които можем да препрограмираме съзнанието си и да минем в режим суперсила. Когато човек гледа в една точка, притеснява, тормози, има емоции, т.е.
вече е ясно, че работи негативна програма. Вече е ясно, че бъде прието решение неефективно, че човек ще може да доведе себе си до депресивни състояния, които абсолютно не е ефективни. И буквално за една секунда човек може извади себе си от това състояние с потупвания по глава. Това работи, това феноменален начин, за да активизираш работа на цял мозък за секунда. Има различни методи, при които може буквално всички такива негативни програми, поне при мен беше така, да се изтрият. Не всичко се получава веднага, но ако работим всеки ден, ще стане. Аз, например, си давам програми абсолютно всеки ден. Свръхконцентрация, суперсила. При мен поне работи следното, когато задам въпрос към подсъзнанието си. Това е моята любима техника. И намирам веднага или след ден-два отговорите, които търся. Най-гениалните умове са използвали техники, с които са активирали мозъка си така, че да работи максимално ефективно. Алберт Айнщайн, например, редувал умственото натоварване с двучасови разходки сред природата. Никола Тесла също използвал програми за суперсила. Техен почитател и един от най-богатите хора в света Илон Мъск. Ако обикновен човек може и започне да управлява своите мозъчни вълни, да не говорим за тези гама вълни, които това въобще хиперсъзнателни вълни, може, който при Илон Мъск, той дори начин как подрежда свой ден, абсолютно ясно. Той буден, когато отворени очи, той дава почивка, когато с телефон там играе или нещо, т.е. мозък рестартира и след това пак на 100% буден. Т.е. той много интересна схема поддържа подсъзнателна, за да мозък работи перфектно. Според Петя и Моника, всеки трябва да експериментира със своя ум, за да открие коя техника е най-подходяща за него. И все пак има няколко съвета, които според Моника Балаян работят при всеки един. За да активизирате своята подсъзнание сутринта, за да отварям очи и съм на 100% в тази реалност. Аз не отивам минала, аз не отивам бъдеще. Аз съм тук и сега. Затваряш очи и просто представяш, виждаш себе си, точно този човек, който ти искаш да бъдеш. Всяка минута, всяка секунда. И активизираш. Т.е. ти представяш и активизираш. Ти, допустим, трудно. Не можеш нещо да направиш, но ти знаеш, че ти трябва необходимо да направиш това нещо. Седни, помисли за това какво ти искаш, т.е. ти на мозък казваш, че концентрираш, казваш, ето го давам ти тази програма, на мен е това необходимо. И изправяш. Ставаш. Т.е. ти ставаш, а ако и направиш няколко крачки напред, вече това означава искам, правя. Искам, правя, постигам. Добре работещ метод за промяна е физически да отваряме и затваряме вратите вкъщи. Затварям врата зад някакви лоши неща. Това какво не искам, физически отиваш, затваряш врата и казваш, затворих врата. Твой мозък разбира това нещо, защото ти затваряш врата. И отварям врата, излизаш от вкъщи, отваряш врата и казваш, отварям врата в мой най-успешен ден. И така и стане, защото от съзнание ние можем програмирать подсъзнание. Повтор, всеки път, когато отваряш врата, отвари в най-хубав ден в твой живот, или в най-хубави събития, или в късмет. Това не е само внушение. Това по-скоро програма, която ако повтор, нататък ще влиза в подсъзнателна сфера. И всеки път, когато бъдеш отваряш врата, вече ще имаш това самочувствие, което ти е необходимо.